краища на България за провеждане на републиканско първенство по джудо за момчета и момичета. Ние знаем, че от вас ще излезнат бъдещите европейски, световни и олимпийски шампиони. Искам да благодаря на господин Москов, кмет на община Гоце Делчев, господин Ботев, заместник кмет, господин Раисков, отговорник за спорта на община, господин Петков, който също отговаря за спорта в региона. Давам думата. Първо искам да поднеса един плакет на господин Москов с благодарност Българската федерация по джудо за това, че за втори път ни разрешава и ни помага да проведем това състезание в този прекрасен град. Уважаеми господин генерален секретар на Българската федерация по джудо, уважаеми състезатели, момичета и момчета, уважаема публика, уважаеми треньори и съдии, добре дошли в град Гоце Делчев. За нас е удоволствие, че за втори път сме домакини на републиканския шампионат. Както каза генералният секретар, във вас е надеждата за българския спорт, за славата на нашата родина България. Искам да благодаря и на всички треньори, които полагат неимоверни усилия този красив спорт да се развива в родината ни. Пожелавам успешен турнир, бъдете и предпазливи, за да няма аварии. Успешно представяне на всички състезатели и да изпитате удоволствие от републиканския турнир, който се провежда в Гоце Делчев. Откривам турнира и пожелавам успех на всички.
Свободни сте